може да застанете малко по-отпред. И след като всички вече сме на сцената, може да започнем с специалните награди. Награда на областния управител на Великотърновска област получава Стефани Илиева, град Пловдив. Връчва господин Георги Камарашев, областен управител на Великотърновска област. Награда на кмета на община Велико Търново получава Андрея Цука от Румъния. Наградата се връчва от професор Сребра Михалева. Special award from the mayor of municipality of Veliko Târnovo gets for Andreea Tsuka from Romania. Андрея. This for you. Награда на председателя на Великотърновски общински съвет се присъжда на Ралица Дънкова от Добрич. Наградата се връчва от заместник-председателят господин Румен Димитров. Наградата на Сдружение Сребърна янтра получават Даниеле Роджели, Италия, и Симеон Йовчев от Шумен. Наградите се връчват от Христо Паскалев Паскал. Наградата на професор Сребра Михалева получава Виктория Георгиева от Разград. Наградата се връчва от професор Сребра Михалева. Наградата на галерия Фил Арт получава Стефани Борисова от Велико Търново. Наградата на конкурса Две сърца близнаци Кишинев, Молдова получава Стиляна Христова. Наградата се връчва от госпожа Румяна Начева. А сега е време за минутката на директорите. Ще видим кои от четвърта възрастова група ще могат да отидат на фестивали и конкурси в други държави. Първи ще поканим господин Михай Трайстарио от Румъния, който ще даде своите награди за неговия фестивал.
my qualifications for the fourth category for my festival, Mihai Trăistariu Festival, in Romania, springtime. Steliana Hristova from Bulgaria. I will invite you to my festival. From Italy, Alisiana Isufai. Okay. And from Bulgaria, Varna, Victoria Georgieva from Varna. Yeah? Okay. Thank you. Аплодисменти за господин Санди Вовк от Словения, който ще даде своите покани за златен микрофон в град Блед. First official invitation for Bled Golden Microphone 2015 goes to Andrea Catalina Tsuka. The second goes to Italy, to Alisiana Isufai. The next goes same to Italy, to Stefano Molinari. And the last one stays here in Bulgaria and goes to Steliana Hristova, Bulgaria. Микрофона взима и Мартин де Габриеле, който ще връчи своите покани за Eurostars Малта. My final invitation for this festival is to Romania, Andrea Catarina Turca. Thank you. Серджо Чико от Румъния ще връчи своите покани за фестивала Stars of Song. Yes. The limit, it's 18 years old in my festival. Steven Rahman. And I have a special invitation for a big person. Romina Nacheva. I invite in my festival for member and jury. Благодаря много. А сега моят очарователен колега Лазар Вълчев също ще връчи няколко покани. Поканата ще бъде само една. Тя е за фестивал, който организирахме за първа година преди няколко седмици. Той се казва Плюс фестивал и е в Пазарджик. На открито е. Тази година бяха Графа, Михайла Филева, Дичо, Поле Генова, 100 кила, Билих, Пето Пре и Дивна. Много гости от чужбина. Вече имаме и зелена светлина за втора година, 2015. Сега водим преговори с Джеймс Артер, с Рита Ора. Говорих с господин Франко Яници, който ще ни помогне да поканим и Тициано Феро. Ще видим как ще се случат нещата. И много си харесах един от участниците и ще му връча покана. Ние поемаме всичко. Самолетни билети, хотел, храна и така нататък. Надявам се много да им хареса следващата година. Наградата, която решихме да дадем, правих клипчета, даже избрахме си кой. Говорихме с другите организатори. Наградата отива при Ева Бото от Словения. Let's take a picture. Thank you very much. We wait you next year. Ред е на специалните награди.
Награда на областния управител вече я връчихме. Сценарий в ръцете ти. Награда на детското жури за артистично присъствие се присъжда на Стивън Рахман от Словения. Тя е осигурена от сладоледена фабрика Дени. Цветя Афродита Флора връчва Дилянка и Лили. The award from the children judges for artistic presence was for Steven Rahman from Slovenia. Поощрения се връчват на Виктория Георгиева от Варна и Маргарита Инчева от Пловдив. Те се връчват от Франко Яници и Михай Трейстарио. Маргарита. Okay, thank you. По-късно ще приеме тя наградата си. Награда за най-добро изпълнение на българска песен се присъжда на Венци Кътов. С песента "С Богом, моя любов", осигурена от сладоледена фабрика Дени. Наградата се връчва от господин Христо Паскалев Паскал. The award for the best presentation of Bulgarian song, it goes to Venci Kato from Veliko Trnovo. Награда за най-добро изпълнение на песен народен език се присъжда на Алисяна Изофай, Италия. Наградата е осигурена от сладоледена фабрика Дени и връчва господин Михай Трейстарио. The award for the best presentation of native language, it goes to Aliciana Isofai from Italy. Награда за най-добро изпълнение на чужда песен се присъжда на Стефано Молинари, Италия. Наградата е осигурена от сладоледена фабрика Дени и се връчва от Михай Трейстарио. The award for the best presentation of a foreign song, it goes to Stefano Molinari from Italy. Награда за най-добро комплексно представяне в четвърта възрастова група се присъжда на Стиляна Христова. Наградата е осигурена от Царевград Търнов ЕОД. Уикенд за двама в Истанбул. Наградата се връчва от госпожа Румяна Начева. The award for the best complex presentation in fourth group, it goes to Steliana Hristova from Gorna Oryahovica. The award will be a weekend for two in Istanbul. Вашите аплодисменти за всички наградени в четвърта възрастова група. Време е да ги чуем. Аплодисменти още веднъж. Thank you very much.